Рота от състава на 38-ми батальон за ядрена, химическа, биологична защита и екология се събира на учебен полигон Сливница за провеждането на ротно тактико специално учение Сливница 23. Военнослужащите ще трябва да демонстрират умения по водене на ядрено и химическо разузнаване, обеззаразяване на райони, в които се използват оръжие за масово унищожение и действия при възникване на инциденти с токсични и химически вещества. Тук има прекрасни условия, защото това е един полигон, който доста години преди това се е използвал от българската армия и има много добри условия, близки до това как ще действат военнослужащи в реално действие, в реална обстановка. Първият етап от учението започва с марш и заемане на район за бойно използване. Вторият етап или втората задача – изпълнение на задачи, действие на формированието в района за бойно използване, провеждане на мероприятията по ЯХБЗ и в третия етап – осигуряване на сухопътния компонент по задачите за ЯХБЗ. От тук нататък в момента ротата ще провежда действие на задачи по разузнаване, водене на ядрено-химическо разузнаване и обеззаразяване на райони, в които се използват оръжия за масово унищожение и възникване на инциденти с промишлени токсични химически вещества. По време на учението аз ще командвам ротата, ще отдавам бойни заповеди и ще следя за правилното изпълнение на задачите от взводовете. Смятам, че задачите ще бъдат изпълнени и личният състав ще бъде удовлетворен и ще покаже висок професионализъм. Висок професионализъм военнослужащите ще трябва да демонстрират още в първите минути на занятието, когато разузнавачите на ротата регистрират група диверсанти, възнамеряващи да атакуват района с химическо оръжие. Тук стратегическа роля имат постовете за ядрено, химическо и биологично наблюдение, тъй като от ранното оповестяване за приближаваща заплаха зависи създаването на бърза организация за нейното неутрализиране. Основната им задача е да наблюдават и оповестяват при всяка една възникнала опасност. Имат си табло, на което е зададено към този момент какво трябва да облекото, каква е тревогата и дали има висок риск от използване на ядрени химически оръжия или нисък също така и за токсично химически индустриални материали. Към момента имаме ниска опасност от използване на ядрено и химическо оръжие и средна от опасност от използване на токсично индустриални материали. С бързото задържане на диверсантите, опитът им за химическа атака е осуетен. Облекчението за химическата рота обаче е кратковременно. Врагът решава да нападне по въздух. Противникът извършва въздушен удар, отваря на автомобил, превозващ пестициди. Цел възпрепятствие на логистичното осигуряване на 2-ри механизиран батальон, 18-та механизирана бригада от резерва на сухопътния компонент на пътя Сливница – Гълъбовци. Вашата задача е да се извърши разузнаване, да се обозначат граници на заразения район с фосфорорганични съединения от маршрута в района за разполагане. Провал за химиците означава и провал на отбранителната операция на механизирания батальон. Място за грешки няма. И тук решаващ фактор е бързата реакция.
От първостепенно значение е да се установи видът на отровното вещество, неговата концентрация и да се предприемат незабавни мерки за обеззаразяване на района. Ударът под кръста, който противникът се опитва да нанесе на войската ни, и този път се оказва безполезен. Химиците успяват да неутрализират разпространението на отровното вещество. Така, механизираният батальон получава зелена светлина да извърши контратака срещу противника, с което осуетяват настъплението му. Предвкусвайки предстоящото поражение, в последен опит за вземане на превес, вражеските елементи използват бойно отровно вещество срещу една от ротите на батальона. При което съвместно с батальона от Мусачево се направи анализ и оценка на обстановката и се взе решение да се извърши обеззаразяване в тилната част. За броени минути химиците изграждат полеви пункт за пълно обеззаразяване на техника и личен състав. Стройната организация на преминаване гарантира положителните резултати. Разделя се личния състав и машините. Техниката преминава през пунктове за специална обработка или за обеззаразяване на техниката, а личния състав за обеззаразяване на личен състав. Това е контролно-разпределителният пункт. От тук се разпределят машините, обозначават се с какво заразяване са и оттам продължават към района за обработка. С големи букви се обозначава какво е заразяването, за да знаят на следващите площадки какво е заразяването и как да го третират. Които не са заразени, преминават по обходен маршрут, който е отбелязан, който е вляво от тук, и отиват в сборния район. Първата площадка за специална обработка се отстранява грубата прах и кал от техниката, за да може на следващата станция обеззаразителя да взаимодейства с активното вещество. Това е най-новата ни придобивка, така наречената Атила, която е на въоръжение в цялата натовска армия. Това се води най-модерното средство за обеззаразяване. Машината се състои от агрегат, много модерни пушки, които работят на много високо налягане, от 60 до 80 бара. Тези пушки работят на пара, нанасят разтвор и измиват бойната техника, в зависимост с какво е заразено. Това е станция за ликвидиране на последствията, или Sunny Jet. Това е едно от
по-новите придобивки, които имаме. Тя създава изключително силна струя, което спомага за заостраняване на отровното вещество. На тази станция се измива нанесения разтвор от саниджета. Това е основната дейност на арката, като съответно разтвора се измива отгоре и отдолу е арката. Виждате, арката е за това. По принцип всяка станция трябва да е на разстояние 100-150 метра една от друга и така изчислено е, че нали, за толкова време самото вещество на нанесения препарат хубаво да попи и да може да свали заразяването. Тук, след като се направи обработка и след като веществото бъде отмито от машината, се един дозиметрист измерва дали е останало някакво заразяване по машината. Военнослужащите затвърдиха своите знания и умения по водене на радиационно химическо разузнаване, по извършване на обеззаразяване. Тук обработвам личния състав, като има три палатки. Първата палатка хората се събличат, във втората се измиват и в третата им се дават нови дрехи. И съответно те се преобличат и излизат в чистата зона. След което тук се получават обработените лични вещи и оръжие. И след това те могат да продължат да водят активни бойни действия. На нас ни беше полезно това съвместно учение, за да се видят реално как се случват нещата. Не само теоретично. И по този начин това спомага както нашия батальон, така и ротата, която от батальона в Мусачево, за да се стиковаме реално действията. Това беше изключително полезно за нас. Аз им пиша отличен, защото се справиха изключително добре и особено днес, втория ден, с взаимодействието с батальона от Враца от 3-то бригадно командване се представяха на изключително високо ниво. Искам да благодаря на колегите от Враца за проявеното търпение и разбиране, защото тези съвместни учения правят така, че те да знаят как ние работим и по-лесно да се преминава през пунктовете, да няма... Правим много добре, сгубяваме всяка една част. Стиковката я получихме и целите на занятието се постигнаха. Тези занятия имат изключително, те са изключително полезни, което дава много голямо предимство. Ако някой ден се случи нещо, не дай си Боже, разбира се, по бойните полета.
беше полезно за мен, тъй като като млад офицер, току-що завършил, току-що преди 6-7 месеца. До сега не бях виждал такова нещо, такъв развърнат пункт. И мисля, че за нататък ще ми е в полза да знам каква последователно, защо се прави. След всяко учение, не само след това, след всяко учение, което провеждаме в 10-ти механизиран батальон, се чувствам все по-подготвен. Имам доста учения за гърба си. Участвал съм също в такава стиковка с хемиците. Много е полезно за целия личен състав, защото част от личен състав не са участвали в такава стиковка и виждат реално как се получават нещата на терен. Колкото повече учения, нали, има и такива съвместни, винаги са полезни за развитието, нали, всеки един военнослужащ. Кога ще заживее светът без угрозата от химически и ядрени заплахи, без оръжие за масово поразяване? Едва ли някой може да се наеме да определи. В обозримо бъдеще подобен свят звучи дори утопично. До тогава разчитаме на тях, момчетата и момичетата от химическите подразделения на сухопътните ни войски. Военнослужащите, които със своите способности, професионална подготовка и отдаденост, са готови да влязат в епицентъра на кризата, за да се преборят с нея, да я овладеят. С надеждата, че краят на всяка криза е ново начало, чисто и по-добро.